И ето ни тук, където ще ви представим най-хубавия водещ, който сега е в клетката. Джони, кучето! Джони! Здравейте, приятели! Аз съм Джони Кучето и добре дошли в моето шоу. И както виждате, аз съм в клетка, защото аз щупих веригата на другата ми къща. И сега ще стоя тук, докато не е оправен. И ще ви представим кой е водещият панда кучето. Давайте всички. Добре. Сега... Джони? Да. Сега ми кажи, защо си в тази клетка? Защо си тук при кошките? Дали ви казах, аз щупих веригата без да исках. Сега ще стоя тук, докато не е оправено. Не разбирам. Добре. Това е толкова странно. Да, така се. Май много честно, че Джон не го вързаха. Иначе ако буквално го вързаха в затвора. Временно. Каква хубава шега. Добре. Не е ли му предвид, че съм в затвора? Наистина. Да, така и сега ще отидем при кокошките, да ги видим. Хайде отиваме. Ето ни при кокошките, където ще ви запознаем с новия водещ предаването. Как ти беше името? Джон Петрето! Здравейте всички, аз съм Джон Петрето. Вие сте дошъл на Джони Кучето. Това съм аз, черния петъл. Остава, бе. Добре, как се чини тук? Все ще снимате, бе. Как може такова нещо? Да, нарушавате личното ни пространство. Ще да се останете от себе си, ако махна тази камера, иначе ще я махнем вместо вас. Добре, слушай. Ето и ето любимата порода с кокошка, която бител жълтна конка. Представяме ви чернова. Здравейте, аз съм чернова. Вижте, защото Джони Кучето. Това беше буквално ако защото съм петел. Това ще се махна. Аз го видях, защото съм петел. Ще се махам от така. Джон. Да. Как я кажеш? Добре съм. Нещо ново? Не. Ето една кокошка. Не знам какво е името й. Не знам. Ти си чернопигата. А тук това е чернова. Тук е петелът Джон. Окей. Спокойно. Ще бъде нов водещ в нашето предаване. Да. Така си. Добре. И сега да отиваме при нашите водещи. Толкова е тежко да си в клетка. Не, така си. Не знам колко ще стоя тук. Ще ми сега да знае. Джони, не бъди си. Аз не съм добре.
Толкова е, но всичко ще е много. Всичко е много вери. Кой е кога? Аз пък си мисля, че някой кукурик. Може би Джон Петела може. Да. Панда? Не. Как я кажеш? Добре си, истинава. Чудиш ли се откъде идва пръчката? Пръчката идва от тървото. Пръчката идва от тървото. Наистина ли идва? Да. Се използва за хващане. За хвърляне стопаните, които се играе на пръчка с кучетата им. Стопаните им хвърлят пръчката и кучето го хваща и го връща. Това е много просто, нали? Да, толкова е много просто. Защото съм куче. Ме свана идеята. Добре. Сега да видим тази река. Виждате в премиерния епизод на трети сезон. Тая река беше така чиста сега. Този епизод е различен. Добре, не отиваме под навеса да си помогна. Добре, как си искате? Джони, не отиваме под навеса. Добре. Хайде отиваме. И кажете на Джон, и след като слушате на епизода, кажете на Джон Петела, че е добър приятел. Добре. Хайде отиваме. Да. Чуваш? Мисля, че не. Знаеш какво? Някаква сещ. Не знам да я ползваме. Много малка. Добре, ще се опусна малко от този. Така се нарича чанта. Все ми е едно какво е. Добре. Ебате. Да. Ще направим един специален епизод, който не е за някакъв празник, а един друг епизод. Специален епизод. Наистина? Да. Добре. Може би така ще направим. Но този специален може да съдържи нещо хубаво. Кой каже? Значи, като за трети сезон от май добавено. Да. Така е. Да, така е. Добре. Ще го използваме за трети сезон и за четвъртия. По-нататък. Така е? Да. Добре. Да, така е. Не да видим малко. Вижте тук. Замина. Да. Вижте, отдъхни се от камерата. Извинявай. Добре, аз разбирам. Ще ме зъмваш. Не дей, могат, не дей. Да, така е толкова е странно. Да. Добре. Това може би е странно. Хайде да свършим епизода. Добре, хайде. Добре. Чао. Айде, братре, да тръгваме. Кой го ще каже? Ужас. Айде да се махаме. Джони?
Да, слушам епизод. Добре. Това беше всичко за днес, приятели, този епизод. Да, благодаря, че го гледахте и да кажем нещо пак. Да. Не, какво искаш? В момента лая. Кой говори тук? Също да. Да, благодаря, че гледате, приятели, и ще видим пак. Добре, да, така е. Може би така е И ще благодарим на тук навътре на Kokoshi Toiletni Incorporated. Най-добрите туалетни на света. Къде? Това беше всичко за днес, приятели. Ще се видим в другата неделя. Чао! Three, 2, 1, ready, go!